да се подобрим. Защото ако само слушаме, ако само имитираме, не става. Казваме и четем тези неща, за да ги прилагаме в нашия живот. Ако това, което чухме, не се опитаме да го приложим в нашия живот, няма да се получат нещата. Ислямът е религия на практиката, не на думите. Дела трябват, а не думи. Аузу биллахи минеш шейтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Вала акибату лил муттақин. ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ورسولنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم اجعل لي لسانا فصيحا اللهم اجعل لي لسانا صدق في الآخرين اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. Скъпи брата и сестри, ассаляму алейкум ва рахметуллахи ва баракату. Най-напред моля Аллах субханаху ва та'аля да приеме намаза, който откланахме. Моля го Аллах субханаху ва та'аля да отреди това време, което ще прекараме заедно за ибадет. И на съдния, на кайметския ден да свидетелства в наша полза. Аллах Та'аля да е доволен от вас за тези организации, които правите, за тези лекции, да ви възнагради с това нещо. И Аллах Та'аля да е доволен от всички вас, които под някаква форма имате принос за тези лекции. Аллах да е доволен и от тези брати и сестри, които са дошли от другите околни села. Поздравление за настоятелството и за имама, за това, че сте избрали определена тематика и лекторите, които каните, говорят върху тази определена тематика. Тоест, следвате една последователност, сложили сте един ред и смятам, че е хубаво и желателно навсякъде, където се организират подобни лекции, да се следва някаква тематика, да се следва някаква последователност. В това нещо ще има по-голяма полза с позволението на Аллах субханаху ва та'аля. Тематиката, която вие сте задали, е да се говори за 10 сподвижника на Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям, известени с дженнет. На мен се пада честта да говоря за вторият от тези сподвижници, известени с дженнет, описани в хадиса, вторият праведен халиф Омар ибн ал-Хаттаб. Аллах да е доволен от него и от всички останали сподвижници. Сега някой може да каже, да пита каква е ползата ние да говорим, да повтаряме, да преповтаряме житието и живота на сподвижниците. Каква е ползата? Те са си отишли, минали са 1400 години.
Защо постоянно да повтаряме и да говорим за тяхното житие? Скъпи вярващи, сподвижниците на Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям, от първия до последния, към всеки един от тях ние трябва да имаме високо уважение и да ги обичаме заради Аллах субханаху ва та'аля, за това, което те са направили. И не само да ги уважаваме и да ги обичаме, ами дори да не си позволяваме да ги ругаем или пък да омалважаваме тяхното дело, което те са направили. В достоверно предание се казва, че ако раздадеме планината Ухуд, чували сте, които са ходили на хадж на умра, знаете, ако раздадеме планината Ухуд под формата на злато, няма да достигнем дори една шепа или половин шепа от това, което сахабе са направили. Ето защо ние трябва да ги познаваме, да си припомняме за тях. И също така един от сподвижниците, синът на Омар ибн ал-Хаттаб, Абдуллах, казва: един от сахабе или сахабе, които са прекарали времето с пратеника саллаллаху алейхи ва саллям, дори малко от това време, дори един час от това време, което те са прекарали с пратеника саллаллаху алейхи ва саллям, е по-достойно, по-хайрлие от всички ваши дела, които вие правите. И ние как да ги вземем за пример, ако не ги познаваме, ако не знаем тяхното житие? В днешно време хората следват определени личности. Ние като мюсюлмани в исляма имаме достатъчно личности, които са заслужили да ги следваме. И мъжете имаме достойни примери и личности в исляма, и жените и нашите сестри имат достойни примери, праведни жени за следване в исляма. Ето защо е важно ние да си спомнеме за тяхното житие, за техния живот, да извличаме поуки от техния живот и там, където трябва да ги прилагаме в нашето ежедневие, в нашия живот. Да следваме техния пример, защото техният живот е приключил с шехадет и с дженнет. И ако ги следваме и ако ги обичаме, на съдния, на кайметския ден ще бъдем с тези хора, които сме следвали и които сме обичали. Сахабе нагледно показаха какво е ислям. Нагледно, на практика. Сахабе нагледно показаха какво е иман, какво е вярата. Сахабе показаха какво е ихсан и как може човек да достигне тези високи степени. Те показаха какво представлява човек да приеме исляма и да се промени, да се трансформира. Те показаха на практика какво е човек да приеме исляма и да се промени. Така че да бъде достоен пример за идващите поколения до съдния, до кайметския ден. Сахабе са живото доказателство,
че исляма е просперитет, развитие и напредък, а не изостаналост, застой или пък замрялост. Сахабе се издигнаха и спечелиха дженнета с техните дела, с техния морал, с тяхното поведение, а не с техния род, власт или пък коралосърдечност. Една част от тях още приживе, още докато бяха живи, бяха известени с дженнет. И забележете, това известение с дженнет не ги накара да излезнат в ваканция от ибадети. Не ги накара да отслабне тяхния иман или пък да си кажат, нека да си дадем малко почивка от определени допълнителни ибадети или други. Напротив, това ги мотивира още повече. И те станаха още по-добри. Те станаха още по-изпълнителни. Те станаха още по-достойни хора, представляващи религията на Аллах Субханаху ва Тааля. Една част от тези хора, които са известени с дженнет още приживе, са събрани 10 от тях в един хадис. Ашара Мубешара. Известният хадис, в който Мухаммед саллаллаху алейхи васелем споменава и казва: Абу Бекър е в дженнет, Омар е в дженнет, Осман е в дженнет, Али е в дженнет, Талха е в дженнет, Зубейр е в дженнет, Абдурахман ибн Ауф е в дженнет, Саад бин Аби Вакас е в дженнета, Саид ибн Зейд е в дженнета и Абу Убейда ел-Джаррах е в дженнета. Споменати в един хадис, известен като Ашара Мубешара или 10-те известени с дженнет. Само те ли са обаче, които са били приживе известени с дженнет? Или има и други от сподвижниците? Има и други. И от тези други е примерно съпругата на Мухаммед саллаллаху алейхи васелем Хатиджа. От тези други е един от сахабе на име Сабит бин Кейс. От тези други, които още приживе са известени с дженнет, това са онези хора, които са участвали давайки си обет по време на битката при Худейбия, при дървото или под дървото, когато плъзнал слух, че Осман ради Аллаху анх, който е бил изпратен от Мухаммед саллаллаху като посланник, като представител да преговаря с Курейш, и плъзнал слух, че е бил убит от мушриците, и си дават обет останалите сахабе под едно дърво на Худейбия, че ще се бият до последния от тях. Всички тези, които са участвали и са си дали обет на това място, също са известени с дженнет, и то от Корана. И по същия начин са известени с дженнет онези, които са участвали в битката при Бедър. 310 и нещо човека. И по същия начин онези, които са в Худейбия, както казах. В хадис казва Мухаммед саллаллаху алейхи васелем: няма да влезе в дженнета
никой от тези, които са присъствали, са взели участие в битката при Бедър и при Худейбия. След това така едно обобщение, едно въведение, идваме на една личност, която е достойна за следване, докато свят светува. Една личност, която преди исляма е едно, след исляма е различно. И достойна за следване до съдния, до кайметския ден. В миналата тема или седмица сте говорили за Хазрети Абу Бекир, който е първият от тези сподвижници в хадиса, описани и известени с Дженнет, и първият халиф след Мухаммед саллаллаху алейхи васелем. Сега е ред да говорим за Омар бин Ал-Хаттаб. Омар радиаллаху анх е роден 13 години след годината на слона. На времето, знаете, не е имало много писане и календарите са се водили по този начин. Случва се едно знаково събитие и казват преди него толкова години или след него толкова години. Дори и сега понякога е така. В момента има хора, които казват преди COVID, след COVID. Та Омар ибн Ал-Хаттаб, роден 13 години след годината на слона. Роден е в бедно семейство, в племето Ади бин Кааб, които са от Аднан, които са от Курейш. Това племе на Ади бин Кааб са били малобройни като численост и те нямали и били бедни и нямали задължение към Каабе, към хаджиите. Знаете, че Каабе съществувала и преди ислям. И идвали хора, обикаляли около Каабе. И задълженията за Каабе и за хаджиите били разпределени между основните племена в Курейш. Но рода на Омар ибн Ал-Хаттаб били малобройни и бедни. Те нямали задължение към Каабе. Това обаче от друга страна им дава възможност да се насочат към други неща. Да се насочат към науката, към знанието, към писане и четене, към писмото и четмото и към мъдростта, към знанието. И затова този род се превърнал нещо като днешното ООН. Те се превърнали на посредници между останалите родове за решаването на конфликти, когато възникнал подобен в Курейш, в Мекка. Омар ибн Ал-Хаттаб още от малък, понеже бил от бедно семейство и нямал кой знае какво, както останалите известни по това време в Мекка, в Курейш, решил да навакса тази бедност с нещо друго. И от малък се научил на четене и писане. Дори се казва следното нещо, че когато идва исляма и Мухаммед саллаллаху му са изпратени първите аети от сура Икра, по това време в Мекка имало 17 човека, които можели да пишат и да четат. И той бил Хазрети Омар, един от тези 17. Грижил се за камилите на баща си. Баща му бил с суров характер, строг,
накарвал го да върши работа, която за годините му може би понякога е била и непосилна. И този строг и суров характер на баща му се пренася и към Хазрети Омар. В същото време казват и се предава, че той бил висок на ръст. Ако стои в група хора и някой отстрани отдалече види, той стърчал над останалите. Бил едър на ръст. Добре владеел уменията с меч, с лък, яздел кон. Все неща, които за времето си са били от изключително голямо и важно значение. Накратко, това е за характеристиката и за описанието на Хазрети Омар, но по-важно е неговите дела. Защото, както казахме в началото, тези сподвижници спечелиха дженнета не с рода, не с парите, не с ръста си и с родата си и с уменията, които са имали, а с делата си. Те спечелиха дженнета с делата си. И когато дойдеме на делата, виждаме как се случват чудеса с Омар ибн ал-Хаттаб. Знаете, с идването на исляма, първоначално първите 3 години приканването е било тайно. След 3-та година идва аят, който приканва и задължава Мухамед с.а.в. да излезне открито и да прикани близките, роднините и останалите хора. И започва след 3-та година открито призовава. Омар ибн ал-Хаттаб не е бил от тези първите, които да приемат исляма в 1-та, 2-та, 3-та или 4-та година. И по това време дори той под една или друга форма измъчвал хората, които са приели исляма и ги наказва. Бил изключително строг и суров, но с качество. С качество. Когато ислямът вече малко по-късен, на един малко по-късен етап, става явно призоваването, приема исляма Хамза ради Аллаху анх. И се предава, че след няколко денонощия, след 3 дена, и Хазрети Омар приема ислям. Хазрети Омар е човек на думата, на честта, както казахме, с характер, а не мижитурка или пък подлизурко. Затова Мухамед саллаллаху алейхи ва селлем правил дуа. Правил дуа към Аллах субханаху ва та'аля, Аллах да подсили и да укрепи исляма с един от 2-мата омаровци. Мухамед саллаллаху правил дуа, Аллах субханаху ва та'аля да укрепи, да подсили исляма с един от 2-мата омаровци. С по-обичания, с по-близкия, с обичания от Аллах. Това били Омар ибн ал-Хаттаб и Амр бин Хашим или Абу Джахл. Аллах субханаху ва та'аля приема тази дуа на Мухамед саллаллаху алейхи ва саллям и този суров и строг Омар ибн ал-Хаттаб приема исляма. Как приема исляма? Приемането на исляма се случва в края на 5-та или 6-та година от идването на исляма, от пророчеството.
някои предания се казва, че той бил 40-та човек, който приема исляма. Нали? В края на 5-та или 6-та година, началото приема исляма и бил 40-та човек, който приема исляма. Когато една част от мюсюлманите, Мухамед салалаху алейхи васелем, им разрешил да се преселят при първото преселение, Омар ибн ал-Хаттаб се ядосал и казал: Мухамед раздели хората, накарани брат с брат, роднини да се нямаме. И един ден запасал сабията и тръгнал да търси Мухамед саллаллаху да го убие. По пътя среща един друг човек на име Нуайм и той го пита: къде отиваш? Така забързан с сабията. Казва: търся пратеника, търся Мухамед да го убие. Тогава този човек му казал: ти търсиш него да го убиеш, казваш, че той разделил хората, че той всява раздор, смут в Курейш, в Мекка. Ама започни с твоите близки, с твоите роднини. Те вече са приели неговата вяра. Казва: твоята сестра и зет ти са приели исляма. Приели са това, което Мухамед саллаллаху е дошъл с него. И той променя курса на движение и оттам към дома на зет му и на сестра му. Отивайки към тяхната къща и дом, чува, преди да влезне, че вътре се говори, шепти нещо и разпознава гласа на Хаббаб. Когато влиза, Хаббаб се изплашил и се скрил в другата стая, скрил се отстрани и заварва Хазрети Омар, сестра му и зет. Пита ги: какво четете, какво четете, какво правите? Те се изплашват, разбира се. Първоначално отричат, не му казват. Той настоява и в настояването си бута и удре и сестра си и зет си. Тръгва да тече кръв от сестра му. Той се разчувства и казва: дайте ми това, което четете. Хаббаб четял аети от свитък от сура Таха. Първоначално сестра му отказва да му дадат тези свитъци, защото се притесняват да не ги унищожи, както днешно време има герои, големи такива в кавички, които си мислят, че правят нещо много голямо и късат или унищожават Корана и го горят и си мислят, че по този начин ще го унищожат. Не, няма. Няма, защото Корана е в нашите сърца. Защото Корана е при нас, в сърцата ни на милиарди хора в света. Та сестра му се изплашила да не унищожат тази кожа с аети от Корана и първоначално отказва, но в последствие, когато Омар радиаллаху анху настоява, тя му казва: ти си мръсен, ще се изчистиш, ще се изкъпеш и тогава. Прави той това нещо, дават му свитъците, той чете. Казахме, че е бил от малцината, когато идва пророчеството, един от 17-те, които са могли да четат и да пишат. Чете тези аети и наистина Аллах му отваря сърцето към исляма. Оттам казва: закарайте му при пратеник. Хаббаб вече го води в къщата на Еркам бин Еркам, където са се събирали Мухамед саллаллаху със своите сподвижници и са говорили за исляма. Отиват
при тях и като наближили, един от хората при Мухамед ﷺ видял, че Омар идва, запасал сабията с големи крачки. Предава се, че Омар радиаллаху анху, когато ходил и с него, ако има група хора, изоставали. Защото той ходил и правил големи крачки, ходил бързо. Идва при тях, някои се стреснали, но Хамза радиаллаху анху, който казахме, че малко преди това вече е приел исляма, няколко дни преди това, лъвът на Аллах, Хамза. Казва, ако е дошъл с добро, ще намери добро. Ако е дошъл за лошо, краят му ще бъде тук с неговия меч. И така отварят му, влиза и Мухамед ﷺ го фаща за дрехът, за якат. И му казва: крайно време, не е ли вече времето и ти да осъзнаеш? Ти си разумен човек, ти си мислещ човек, човек с характер. Не е ли вече времето да станеш да приемеш исляма, да проумееш това, което съм дошъл? И наистина, той казва шехадета в този момент. Ешхаду ан ла илаха илlallah ва ешхаду еннека расулуллах. Приема ислям. Когато Омар радиаллаху анху приема исляма, за мюсюлманите, които до тогава са били мюсюлмани, са повярвали, е както днешно време за нас байрама, празник. Защото до тогава те са били слаби. Но с приемането на исляма на Хамза радиаллаху анху и на Омар радиаллаху анху, нещата се променят корен. И вижте какво казва Абдуллах ибн Месуд, друг виден велик сахаби, Аллах да е доволен от него, казва: приемането на исляма от Омар радиаллаху анху беше победа за мюсюлманите. Защото преди той да приема исляма, никой не смееше да отиде при Каабе и открито да направи намаз. Но след като той прие исляма, това се промени. Каза: я Расулаллах, защо да се крием? Нима ние не сме на истината? Нима ти не си наистина пратеник? Защо не излезем открито? И мюсюлманите наистина излезнаха и открито с него от едната страна и от другата, Хамза радиаллаху. И казва също така Абдуллах ибн Месуд: приемането на исляма от Омар радиаллаху анху беше подкрепа. Преселението му от Мекка за Медина беше победа, а управлението му след това като халиф беше милост за хората и за световете. Като казахме преселението, нека да видим при преселението какво се случва. Когато Мухамед ﷺ вече разрешава на сподвижниците да почнат и да се преселват към Медина, те започнали. И повечето, с едни много малки изключения, се преселват скришно и тайно. Хазрети Омар излиза и казва: който иска жена му, съпругата му да остане вдовица, децата му сираци, майка му без син, да ме последва. Аз тръгвам да се преселвам. И така той и още един друг сахаби открито заедно се преселват от Мекка към Медина. След преселението Мухамед саллаллаху алейхи васеллем бил постоянно с
с своите двама другари, Абу Бекър и Омар. Аллах да е доволен от тях. И Омар ради Аллаху анх няма битка, която да е пропуснал по времето на пратеника саллаллаху алейхи васелям. Омар ради Аллаху анх обаче Аллах Теале му е дал и много други качества. Едно от тези качества е неговата проницателност. Знаете, че Коранът е ниспослан в продължение на 23 години. Аетите са слизали на етапи, последователно. Първоначално алкохола не е бил забранен. Първоначално не е имало задължение жените да се покриват така, както в последствие. И Аллах Субханаху ва Та'аля е дал тази проницателност на Омар ради Аллаху анх до такава степен, че Коранът потвърждава думи на Хазрети Омар и учените казват и споменават поне 7 такива аета. Преди още да е дошъл ает със съответното нещо, Омар ради Аллаху анх казва: аз така мисля, така да го направя. Но по тази тема още няма ает. И след това идва ает, идва знамение от Аллах, което потвърждава мнението и думите на Омар ради Аллаху анх. Един от тези въпроси е алкохолът. Алкохолът в началото, както казахме, не бил забранен. Хазрети Омар казва на Мухамед саллаллаху, това не е хубаво. Алкохолът кара хората да правят неща, които после водят до много страшни неща. Мухамед саллаллаху нищо не казва, защото няма аят по този въпрос още. Омар ради Аллаху анх знае преди исляма какво прави алкохол. Тогава идва първият за алкохола, който казва: в него има полза, има и вреда. Не решава до край въпрос. Има полза, но има и вреда. Омар ради Аллаху анх настоява при пратеника саллаллаху, че трябва нещо по-строго. Идва другия аят, в който Аллах казва да не доближавате намаза, молитвата, когато сте опиянени, пияни. Не е достатъчно. Омар ради Аллаху анх не е съгласен с това. Казва още нещо. И тогава Аллах Теале окончателно забранява алкохола. Алкохола се дава един от примерите как мнението на Хазрети Омар е потвърдено от Аллах Субханаху ва Та'аля от небесата. Друг такъв въпрос е да се кланне намаз зад Макам Ибрахим, който е ходил на хадж, на умра. Знаете, около Кяба има едно оградено жълто, му казват Макам Ибрахим, стъпките, мястото на Ибрахим алейхиссалям. Омар ради Аллаху анх, още преди да дойде аета, има такъв ает в сура Бакара, 125 ает, където се казва: и там, зад това място, кланяйте намаз. Омар ради Аллаху анх, преди да дойде още този ает, казал там да направят намаз. Идва после ает, който потвърждава това нещо. Идва потвърждение и на думите и на мнението на Хазрети Омар след битката при Бедър, когато мюсюлманите пленили от мушриците хора. И Мухамед саллаллаху се съветвал с сахабе какво да правят с пленниците. Мнението на Абу Бекър било, Аллах да е доволен от него, да ги освободят срещу откуп. Но Хазрети Омар казал: не, те са пленници, трябва да бъдат убити. Няма аят по този въпрос. Мухамед се вслушва в мнението на Абу Бекър ради Аллаху анх и ги освобождават срещу откуп,
в последствие идва аят, който с лек укор и от тук насетне е правилно мнението на Хазрети Омар. Има и други знамения, които се споменават като потвърждение на думите на Омар ради Аллаху анх, още преди да е дошъл аят по този въпрос. И не случайно Мухамед ﷺ казва за него, че ако той върви по един път, шейтана какво прави? Върви по другия, да не се срещне с него. Говори за искреността, за имана. Нали, това е едно сравнение. Това е едно сравнение. Говори за искреността, за имана на Хазрети Омар, Аллах да е доволен от него. Говори за неговата смелост, говори за неговата искреност, за неговия иман. И също така се споменава, че Мухамед ﷺ в един хадис се споменава, че Мухамед ﷺ сънувал, че пие мляко от съд и отпил от този съд от млякото и го дал на Хазрети Омар. И той пил от това мляко. И казал, знаете ли какво е това мляко? Това е знанието. Това е знанието. Ако Абу Бекър ради Аллаху анх беше известен със своята смиреност, с своето благоотношение и към близки и далечни, то Хазрети Омар беше един наистина от учените хора за времето си, които са предали една голяма част от науката. Също така казва Мухамед саллаллаху алейхи васелем за народите преди Исляма, че е имало хора, които не са били пейгамбери, но Аллах Теала им е внушавал определени неща и истини. И казва, ако има от моя умет такъв човек, това се надявам. И казва, че това е Хазрети Омар, е един от тях. Също така, един сподвижник казва следното нещо. Не съм видял след пратеника на Аллах саллаллаху алейхи васелем по-милостив и по-добър с семейството и хората човек от Абу Бекр ради Аллаху анху. И не съм видял по-знаещ и познаващ книгата на Аллах от Омар ради Аллаху анху. Един сахабин предава следното нещо, който бил при пратеника саллаллаху алейхи васелем, Абу Аруа Дауси. Бил при пратеника саллаллаху алейхи васелем и дошли тогава Хазрети Абу Бекър и Омар, влезни при пратеника саллаллаху алейхи васелем заедно. И тогава Мухамед саллаллаху казал: Елхамдулилlah, слава на Аллах, който ме подкрепи с вас двамата. Значи този сахабин бил при пратеника саллаллаху алейхи васелем. Влизат Абу Бекър и Омар ради Аллаху анху и Мухамед саллаллаху казва: Елхамдулилlah, слава на Аллах, който ме подкрепи с вас двамата. Абу Бекър и Омар ради Аллаху анху. Абдуллах ибн Месуд казва също много интересно нещо за науката, за илма, за знанията, които са били при Омар ради Аллаху анху. Казва, знанието на всички хора, ако бъде сложено от едната страна на везната и знанието на Хазрети Омар от другата, знанието на Омар ради Аллаху анху ще надлежи.
Когато Мухамед салалаху алейхи васелем си отива от този свят, застава като първи халиф Абу Бекр. Халифатството и управлението на Абу Бекр радиалаху анх продължава не много, не дълго. 2 години и нещо. 2 години и 2-3 месеца. Когато Абу Бекр радиалаху анх усеща, че наближава краят му, той иска да остави наследник. Иска да избере и да изпълни последното нещо като свое задължение, преди да си отиде от този свят. И събира една част от хората и казва: мисля да предложа Омар радиалаху анх за мой наследник, за халиф. Една част от тези хора казали, и така малко с несъгласие: той е груб, той е много строг. Но въпреки това, вижте Абу Бекр радиалаху анх какво казва. Предложил него и казал: това е най-доброто решение и най-добрият избор за вас. И направил една дуа за Омар радиалаху анх. Казал: Я Рабби, с този мой избор, с това мое решение, аз желая доброто на хората. Страхувам се от раздори и от фитнета и поставих този, който ти най-добре познаваш, на този пост. Предложението ми за Хазрети Омар е най-доброто, най-желаното и най-правилното решение за хората. От тук започва халифатството и управлението на Омар радиалаху анх, което продължило 10 години. За тези 10 години мюсюлманите излизат от арабския полуостров. Държавата на мюсюлманите се простира на север Шам, Сирия, Палестина, Ирак, Персия, Иран, на запад Египет, Либия. За тези 10 години управление на Омар радиалаху анх, държавата на мюсюлманите вече започва и стига до тези мащаби. Опира вече на няколко континента. Предава се дори, че по негово време исляма стигнал до бреговете на Кипър, на север. Когато Омар радиалаху анх обаче поема халифатството, поема управлението, и първото му обращение към хората е следното: Ей хора, аз съм един от вас, и тъй като не мога да отхвърля заповедта на наследника на пратеника, заповедта на Хазрети Абу Бекър, се съгласих и приех тази длъжност. О Аллах, аз съм груб, напъти ме към добротата. Я Рабби, аз съм слаб, дай ми сила. Я Рабби, аз съм пестелив, дай ми щедрост. И казал на хората: Аллах ви изпитва чрез мен и мен изпитва чрез вас. Всички, които първоначално имали някакви съображения за това, че Абу Бекър избрал него, след това изказване вече всички техни съображения са разсеяли и наистина по времето на Омар радиалаху анх, нищо че дълъг период от 10 години управлявал и държавата се стигнала големи мащаби и размери,
негово време няма раздор, няма фитне, няма несправедливост. Защото едно нещо, с което Омар радиаллаху анх, ако трябва да се опише с една дума, това е справедливост. Той се характеризира с много качества, но едно от най-изявените му качества, това е справедливостта. Неговата справедливост е била за всички хора и обхващала всички. Без значение от това кой какъв ранг заема, каква длъжност е, кой от кой род е и кой от кое знатно племе. Когато става въпрос за справедливост, при Омар радиаллаху анх всички са равни. Не случайно, когато идва посланика и пратеника на фарсите, на иранците в Медина и търси управника на мюсюлманите. Държавата вече е станала голяма, широка, богата и си мисли, че ще го намери в някакъв сарай, някакъв дворец. Но не намира нито сарай, нито дворец. Търси го в джамията, няма го. Казали му, там в покрайнините. Намерил го под едно дърво, стоягата да спи. Без охрана. Без бронежилетка. Спи. И този пратеник сега си представя неговия владетел. Колко врати и порти трябва да се отворят, за да стигнеш до него. През колко охрана и проверки трябва да минеш. И казва едно велико изречение, което и до ден днешен се повтаря. Казва: хакемте, феадилте, феаминте, фенимте. Управляваш справедливо. И си сигурен и затова спи спокойно. Ако нямаше тая справедливост, ще се ли да спиш така? Ние по нас да видиме. Вечерта като лягаме ли си с чиста съвест и заспиваме? Или през деня нещо сме направили и после вечерта съвестта ни гриза? Омар радиаллаху анх до такава степен се прочул със своята справедливост, че думата справедливост става синоним на Омар и Омар става синоним на справедливост. И когато се разказват истории, приказки някъде по земята се види един човек, който наистина е справедлив, са му казвали: ти си справедлив като Омар. Ти си справедлив като Омар. Станал пример, станал образец за справедливост. Омар радиаллаху анх постигнал тази справедливост с своята силна вяра, искреност и със своята строгост където трябва и със своята скромност където трябва. Бил строг към близките, към роднините и към семейството си, но бил милост за останалите хора. Понякога ние, ако сме малко по-строги вътре в семейството, може би не винаги получаваме разбиране. Но това е правилното. Не мога аз да застана пред вас и да ви призовавам към нещо, преди да съм го направил вътре в семейството при мен. Омар радиаллаху анх, когато като управник и владетел иска някакъв закон, иска нещо, първо го
казва и започват да го изпълняват близките, семейството му и след това хората. Има случки редица. Казва се в една от тях, че сина му, Абдулах, купил една камила. Търговията е халал. Обаче била много хубава, много красива, много грамадна, много интересна. Различавала се от другите. Където и да я видиш, Яни, набива се на око. Омар ради Аллах Анх, като разбрал, го повика, ела. Коя е тая камила? Яни, нещо време мислете за превозно средство. Ами купиха, гледаме, продавам. Не. Продаваше на момент. Ама тя е с халал пари. Дори продаваше на момент. Да не си помисли някой от хората, че аз съм владетеля и ти са си възползвал и имаш нещо повече и по-различно от народа, от хората. Да не вкарваме хората в грях. Омар ради Аллаху анху, когато чуел, че някъде има нуждаещо се семейство, жена, вдовица, хора, сираци и така нататък, той не чакал някой от администрацията да свърши работата. През деня бил ангажиран с делата на хората, защото в първото обращение към тях казал: на всеки един от вас лично ще гледам правата и делата и жалбите. И с това бил ангажиран. А нощта, никой да не го усети и види, разнасял помощи на нуждаещите се хора. Негови са и думите, които казва, след като вече мюсюлманите стигнали и превзели на север Ирак и така нататък, че ако една каруца в Багдад се обърне, как ще давам сметка при Аллах, че не съм направил пътя както трябва? Това е управник. Такива управници ни трябва днеска и на нас. Да мислят за хората, да мислят за народа. Не за самите себе си. Ето по този начин Омар ради Аллаху анх достигнал тази справедливост. Първо налагал тези закони вътре в семейството, след това на хората. Ние понякога какво правиме? Към близките сме много толерантни, всичко е разрешено, към хората сме строги. Не, обратно. Колкото са ни по-близки, слушайте тези, които слушате и гледате близки, колкото сте ни по-близки, ние ви обичаме повече и затова сме по-взискателни към вас. Искаме да сме в дженнета заедно. И след това към хората. Не може ние към хората и после семейството да прави каквото иска. Няма такъв филм, няма такъв ислям. Омар ради Аллаху анх казвал и нещо друго велико. Ако се каже, че всички хора ще са в дженнета и само един няма да влезне, ще се страхувам, че аз съм този един. След всичко, което е направил. Ние днеска правиме 2-3 неща и вече почваме, като вървиме, да не опираме на земята ми, да се носиме в облаците. Омар ради Аллаху анху. Омар. Ако всички хора кажат, че са в дженета само един, не се страхувам за мене, сега аз да не съм. Така се постигат тези висши идеали и цели. Не с едно-две дела и успокоение, ваканции. След Омар ради Аллаху анху трябва да кажем, че той е предал над 500 хадиса. 539, някъде и 40 се казва хадиса. И два от, може би, най-известните хадиси, които всички ги знаеме, и един от тях, когато каквото и да правим, всички почваме с него, и книгата на имам Бухари започва с него, е
Хадиса за ниета, за намерението, е предаден от Омар радиаллаху анху. Затова да изчистим нашия ниет, да бъдем искрени пред Аллах субханаху ва та'аля. Омар радиаллаху анху устроил и с това нещо приключваме, устроил държавата на мюсюлманите. Той наистина е направил държава. Направил Медина столица. Вкарал съдии да отсъждат между хората. Вкарал администрация. Направил шурата да бъде съвещателният орган, да бъде извор на законите. Не еднолично решение и управление. Шура. Съвещателен орган с останалите велики сахаби по важните въпроси и точки. Знаем, и най-вероятно това сигурно е споменато миналата седмица, но знаем, че Абу Бекър радиаллаху анху след една от битките, когато умират много хафъзи, или емаме, събира Корана на едно място. Абу Бекър, по негово време става това. Но инициативата, знаете ли на кой е? Инициативата е на Омар радиаллаху анху. Омар радиаллаху анху отива и му казва и дава тази идея да събереме Коран. Първоначално Абу Бекър радиаллаху анху не го взема под внимание. Омар радиаллаху анху настоява и наистина го правят. Това първо събиране става по времето на Абу Бекър радиаллаху анху, но по инициатива на Омар радиаллаху анху. Когато умира като шахид на сабах намаз, един огнепоклонец го наръгал с камата, с ножа няколко пъти. Меджуси, Абу Люлю Меджуси. Умира като шахид. Живял е като истински мюсюлманин и Аллах му дава шахадет. Аллах му дава шахид. Когато умира след време, и с това приключвам наистина, питат Али радиаллаху анху, хора, които искат да вкарат вече фитне, раздор. Какво ще каже за Абу Бекър? Какво ще каже за Омар? Какво е било, казва, тяхното място при пратеника саллаллаху алейхи ва саллям? И Хазрети Али казва следното нещо. Каквото казва и сега. Къде са сега? При пратеника саллаллаху алейхи ва саллям. До неговия гроб. Един е от едната, другия от другата страна. Казва, каквото място имат и сега, нали, до него, такова имаха и като бяха живи при пратеника саллаллаху алейхи ва саллям. И без съмнение, най-достойният от сподвижниците на Мухамед саллаллаху алейхи ва саллям е Абу Бекър. Аллах да е доволен от него. Но след него идва Омар радиаллаху анху. Иншаллах, споменавайки тези думи за него, за неговата история, за неговия живот, ние да си вземем поука, да променим някои недостатъци и кусури в нашия живот, да се подобрим. Защото ако само слушаме, ако само имитираме, не става. Казваме и четем тези неща, за да ги прилагаме в нашия живот. Ако това, което чухме, не се опитаме да го приложим в нашия живот, няма да се получат нещата. Ислямът е религия на практиката, не на думите. Дела трябват, а не думи. Аллах да е доволен от всички вас, Аллах да ви възнагради, да ни събере в дженнета с нашия любим пратеник Мухамед саллаллаху алейхи ва саллям, с Абу Бекър, с Омар и с останалите сподвижници, с нашите близки, с нашите роднини. Аллах да ни дава да вършим праведни дела, да бъдем от справедливите и достойни негови раби на дюнята и като си отиваме, да си отидеме с Ешхаду ан ла илаха иллаллах ва ешхаду анна Мухаммедун расулуллах. Аллах да е доволен. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ал-Фатиха.